Тук съм роден и тук израснах. Враца е мястото, където се научих да се изправям пред предизвикателствата и да се боря за всяка малка победа. Обичам града ни дори заради целия песимизъм, че в родното ни място не може да се случи нищо смислено. За съжаление, при сегашното управление на общината, песимизмът е оправдан. Инфраструктурата е в плачевно състояние, европейските средства са неефективно усвоявани, безработицата е рекордна, обезлюдяването, липсата на инвестиции и ясни приоритети водят родното ни място към катастрофа. Имам пълната подкрепа на централната власт за възстановяване и изграждане на нова инфраструктура във Враца. Пътищата, ЖП транспортът, канализацията и водоснабдяването могат и ще бъдат финансирани. Сега е моментът, в който града ни най-накрая може да има своя мечтан университет. Заедно с екипът ми постигнахме и така необходимия диалог с Европа. Инвестициите, които да създадат нови работни места и да възродят местната икономика, вече няма да са мираж. Враца е едно от най-красивите места в България. Ще направя всичко възможно това богатство да започне да носи заслужените дивиденти на врачани. Аз съм Калин Каменов. Знам, че мога и искам да възродим Враца заедно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.